Животът ни поднася изненади. Не може винаги да бъде подреден. Понякога е труден и досаден, но идва светлина след някой ден. Накарайте ума си да притихне, просто дайте си за малко свобода. Каквото сте посяли, ще поникне. Не се отдавайте изцяло на скръбта. Живота ни поднася изненади, но нямаме над всичко пълна власт. Избирайте си по-добра реалност. Доброто ще се върне някога при вас.